и четвърта глава. На английски се води категорията Securities Operations. В категорията Securities Operations падат две огромни, фундаментално различни институции. Първата голяма институция са инвестиционни банки. И във втората голяма са брокери. Това са и двете, които ще разглеждаме тая вечер. Тая лекция, първата лекция, разглеждаме изцяло инвестиционни банки. Следващата лекция продължаваме с брокери. Така, инвестиционни банки, тя е всъщност само една единствена секция, но е огромна. Започваме изобщо с какво се занимават инвестиционните банки. Значи, голямо А. Инвестиционни банки и започвам да разяснявам някои по-общи характеристики. Значи, първата основна характеристика при инвестиционните банки е, че те работят на първичните пазари. Да напомня от първата лекция на този курс, първичните пазари са свързани с първоначалното набиране на капитал. Тоест първичната продажба на ценните книжа, при която емитента получава средствата. Контрастът е с брокерите, които работят предимно и основно на вторичните пазари. Във връзка с първичните пазари, ако искате, може да се го запишете като следствие, инвестиционните банки основно са в бизнесът за набиране на средства. Така, нека да направим тук малко уточнение, финансово, езиково, средства в смисъл на капитали. Често пъти се използва, че те са в бизнеса за набиране на капитали. Капитал, ако се разбира под формата на собствен капитал, със сигурност не е вярно. Имаме предвид средства, тъй като инвестиционните банки се занимават и основно с емисии на облигации. И облигациите не се разглеждат в финансите като капитали, разглеждат се по-скоро като средства. Затова инвестиционните банки казваме или предпочитаме да казваме за средства, а не за капитали. Значи, средства включва и акции, и облигации, капитали включва акции, те се занимават и с двете. Това тук е ясно ли? Така, да видим следващото какво е. Значи, основните неща, които те правят, и аз нека ги разпиша на английски, после ще видим как ще изглеждат нещата на български. Когато става въпрос за ценни книжа, и ценните книжа са всевъзможни видове, но двете фундаментални групи, разбира се, са акции и облигации, са възможни видове хибриди между тях, конвертируеми и т.н. преференциални, непреференциални, са възможни, но това са двете. Първото нещо е свързано с общото originate, нещо като издаването, но не съвсем, тъй като вече имаме втора категория или втората част. Тя е, нека да видим, structure, структуриране. И вече третата категория става placement.
или просто place става като. Тоест, place на български се звучи буквално като пласиране. Тоест, първата идея е, че трябва да се види изобщо какви ще бъдат, акции или е по-добре, облигации или е по-добре, с каква сума и така нататък. Изобщо трябва да се премисли работата. В следващия момент трябва да се направи конкретна структура. Тоест, да се види вече с какъв размер ще е цялата сума, да се види как ще бъде, защо, по отделните детали. И вече пласмента е последната част, която е буквално на български ще дойде тогава, разпродажбата на съответните ценни книжа. При тези условия, изобщо свързано с първичните пазари, основната характеристика на инвестиционни банки, аз продължавам, после ще донадработвам някои детайли, че те са по-скоро посредник. И в противоположност или в противовес на, че не са кредитор. Тоест, ако си спомнете графиката, която ви давах в, може би, най-първата лекция, ако имате инвестиционен фонд, фонда реално ще купи ценните книжа и реално ще ги държи при себе си. Много често ще се окаже, че, примерно, търговска банка може да купи ценни книжа. Примерно, няма проблем търговска банка да купи 5 милиона облигации, примерно 6-месечни облигации. Няма абсолютно никакъв проблем пенсионен фонд да купи 5 или 50 милиона облигации. Тоест, когато институцията купи облигациите, тя действа буквално като кредитор. Когато купи самите акции, действа като инвеститор. Значи, не действа нито като кредитор, ами и нито като инвеститор. Тоя маркер много хубав, а? Така, значи, не действа нито като единия, нито като другия, а просто е посредникът между, от едната страна стои емитента и вече истинския кредитор или истинският инвеститор, т.е. този, който реално ще плати и реално ще ги задържи. Значи, при условие, че той не е нито кредитор, нито инвеститор, следващото, което идва автоматично от това твърдение, че доходите обикновено ще са под формата на такси. Такси. И другата категория се нарича комисиони. Е, да видим, тук ще се появяват ли някакви думи на английски. На английски това нещо, айде тук ще сложим едно червено. Думичката е fee и комисиони е commission. Трябва да погледна това с колко ена е, колко има е. Commission, двойно N, двойно S, според мен. Така, значи по-нататъка продължавам. Набиране на средства и капитали е един от големите фундаментални бизнеси, с които се занимава. Друг фундаментален бизнес, който се занимават и основна дейност, която имат, е оценка на бизнеси. Оценка. Оценката на бизнес може да е свързана с другата дейност, която е набиране на капитали. Т.е. ако ще трябва да емитират 50 милиона акции или 50 милиона облигации, трябва да видиш и да имаш способността да правиш оценка на бизнес. На английски това ще бъде valuation. Оценката сама по себе си няма, не е основна функция, в смисъл правят оценката заради оценката. Правилото е, оценката се прави, за да може да се постигне нещо друго след това. Пример за това друго нещо ще бъдат сливания и поглъщания.
На английски става Mergers and Acquisitions. Има ли нужда да ги пише на английски? Да. Да, добре. Mergers. Merger, множествено число, става Mergers. Acquisitions. Множествено число, еско слагам в скобки. Значи, сливане и поглъщане е другата основна дейност. Като сега забележете, при сливане и поглъщане не означава, че те лично поглъщат, а те подпомагат други бизнеси да направят сливане или други бизнеси да направят поглъщане. Тоест, дори в тази си функция те не заемат, не действат като къде бяха? Кредитори и инвеститори, а отново действат за пореден път като посредници. Последната, която разбира се инвестиционните банкери обичат най-много от всичко, е консултантството. На английски става advising. Английски става advising, е другата основна функция. И в рамките на сливания и поглъщания има една специална подкатегория, наречена LBO. LBO на английски е Leveraged Buyout, мисля, че ви го писах миналия път. Това е когато имате частна компания на борсата, и съответно компанията бива извадена, акциите и вече не се търгуват на борсата, а биват изкупени от частно лице и компанията от публична става съответно частна. Така. Една от нетипични и нехарактерни и така особеност предимно в последните години, да кажем последните 5 до 10 години, е с това, че на последно време вече започват да използват и собствени средства, т.е. използват собствен капитал за сделки. Т.е. това е, нека го запишем, нетипично. И по-скоро тенденция в рамките на последните 5 години, когато ще има някакво LBO, те да вкарат примерно 5 или 10% от техните средства в сделката, когато ще има примерно някакъв друг тип бизнес операция, те да включат малки пари. Тоест, той, което инвестиционните банкери си казват, бре, ние правим толкова много сделки и такива огромни печалби на нашите клиенти, че най-добре е и ние да си вкараме част от парите и ние да делим от тези печалби. Освен това, друга идея е, че клиентите се чувстват малко по-комфортно, когато видят, че инвестиционният банкер, освен че дава акъл, за което, нали, им удира кожицата, освен това вкарва и собствен капитал. Т.е. клиентите се чувстват много по-комфортно, когато видят, че инвестиционният банкер не само им дава акъл, но и участва с реални пари, така че ако клиента загуби, и инвестиционният банкер ще загуби. Сега това на английски си има така общ термин, наречен е equity financing. Equity в смисъл на участие със собствен капитал, т.е. финансират сделка с собствен капитал. Не на последно място, айде всъщност нека го направим така, на последно място се занимават и с процедури. Тоест, ако имате някакво поглъщане, имате една фирма, фирма А поглъща фирма Б, изключително рядък ще бъде случая, така че фирма А преди това да е поглъщала
друга фирма или други две фирми. Тоест, процедурата по поглъщане обикновено е много добре позната на инвестиционния банкер, тъй защото той е правил стотици, много вероятно хиляди пъти, докато за клиента процедурата е горе-долу, случва се за първи път. При тези обстоятелства инвестиционните банкери съответно помагат в клиентите да преминат през съответната процедура, примерно процедура за емисия на акции за първи път. По дефиниция клиентът никога не е имал емисия на акции преди това. Когато ще емитира за първи път, за клиента със сигурност му е за първи път, но за инвестиционния банкер това не е така. И сега тук да добавим и за нашите адвокати нещо. Освен процедури, инвестиционните банкери много обичат да дават и юридически съвет. Това не влезе ли в консултация? Да, също така в рамките на консултанството, само че под консултанство, ако искаме да го разпишем, тогава нека да го разпишем да бъде консултанството чисто финансово. Тоест, давате финансов съвет и тогава вече може да отпадне последната точка юридически. Въпросът е, че адвокатите, поне в рамките на инвестиционните банки, са особено високо платени, често пъти не по-зле платени от баш финансистите, когато адвокатите са кадърни и компетентни. Е така. Тук и такива да са. Все тая. Така, почивка. Така, значи, айде, продължаваме вече. Преминаваме с първа подточка. Те не е първа точка, значи първата точка инвестиционни банки. Първата подточка е емисия или емисии на акции. Ако погледнете тук, това си е още в самото начало, на страница 632, текстът е How IBFs facilitate new stock issues. New stock issues. То. Така, значи, нека да отворя, понеже се използва постоянно в учебника, IBF е това, което те използват. Стои за F firm, B е banking и I за investment. Тоест IBF, investment banking firm, съответно като сложите едно мъничко S на английски, става в множествено число, емисии на акции и така. Естествено, това е една от основните идеи. Първото се нарича голямо A на английски, origination. Тоест, възникване за първи път, издаване, в някакъв такъв смисъл ще бъде origination, второто ще е B, underwriting, да видим следващото как става, distribution, и последната секция е The Advising. Те са с S го имат. Advising. Така. Значи в първата част, която е A. Значи в рамките на емисия на акции имаме така 4 по-основни стъпки и сега започвам да преминавам към първата стъпка. Значи, като кажа първо емисия на акции, вероятно номер 2 ще бъде емисия на облигации. Нали? Ще минаваме едно по едно през всичките. Така, в рамките на origination, първото ще бъде подходящо количество. Тоест,
Инвестиционният банкер ще каже 1 милион акции ли да се емитират, 2 милиона, 5 милиона, 10 милиона, изобщо какъв брой акции. Една от основните идеи, че когато една компания се опита да емитира прекалено много акции, тя ще при самата продажба на пазара, тя ще потисне своите собствени акции. Примерно, имате outstanding shares, т.е. акции, които са в обращение 10 милиона. Ако опиташ да продадеш днес още 10 милиона, няма начин твоите акции да не се сринат много здраво. Т.е. ако имаш 10 милиона, инвестиционният банкер ще каже, бе, трябва да опитаме между половин и 1 милион, примерно не повече от 2 милиона. Т.е. една от основните им функции тук в Origination е да се определи какво ще бъде подходящото количество. Какво значи подходящо? Първо, да е достатъчно голямо, така че да се избият всичките фиксирани разходи. Т.е. една емисия на ценни книжа има голямо количество фиксирани разходи. За един адвокат таксата, дали ще емитира 1000 акции или 10 000 или 1 милион акции е една и съща. Т.е. адвокатската такса е фиксирана, други такси са фиксирани и вече дали ще ги разделиш на 1000 или на 1 милион, има голяма разлика за обременяването на емисията с други допълнителни разходи. В този смисъл има колкото по-голяма емисията е толкова по-добре. От друга страна, пък колкото е по-голяма емисията, толкова повече потискаш своите, цената и стоеността на своите акции. Затова има някакъв баланс между двете. Така, втората основна функция тук е оценка. И може би аз трябваше да го напиша по-скоро обратно. Напиша финансова оценка. Изобщо, ще има ли някаква емисия на ценни книжа? Нещо повече, ще има ли набиране на средства, без значение, чрез банков заем, чрез облигации, преференциални, акции, съответно преференциални, конвертируеми, без значение, изобщо има ли оперирането на набиране на средства, изобщо ще ти дава ли някой пари, той ще иска да ти види какво ти е финансовото състояние. Това е най-логичното и най-просто нещо. Само в България банките не ти искат оценка за финансово състояние, ако примерно заемчето е до 500 лева. Така. Тоест, за дребни пари не е задължително. Но, щом става въпрос за милиони, със сигурност трябва да има финансова оценка. Винаги тя се прави предварително. Нещо повече. Тук имаме някаква причинна връзка. Тоест, едва след като си направил финансовата оценка, може да се изведе и разумно какво е подходящото количество. Тоест, ние не казваме подходящото количество 1 милион и след това да правим оценка. Обикновено се прави оценката и въз основа на нея се подбира някакъв смисъл оптимално. Значи подходящо, нека го напишем, тук да използваме английската дума на български, оптимално. Така, щом ще е акция, разбира се, за облигация, за произволна ценна книга, трябва да има цена. И тук сега добавям емисионна. Тоест, ако акцията ни търгува между 20 и 22 долара, инвестиционният банкер би трябвало да каже, абе смятаме, че може да емитираме 1 милион акции по 20. И инвестиционният банкер ще помогне за нацелването на подходяща цена. Какво значи подходяща? Инвестиционният банкер често пъти има интерес цената да е изкуствено занижена, за да може той по-лесно да продаде акциите. Обаче фирмата има интерес цената да е завишена, тъй като фирмата ще намери повече средства. Тоест, тук имате директен конфликт между интересите на фирмата и инвестиционния банкер и по правило трябва да се намери някакъв оптимум, някакъв компромис между двата интереса. Така, следващата стъпка е на адвокатите. Регистрация C
Сега, как казваме, при регулатора или у регулатора. Регистриране в, с, при... При. При. Значи ще, ще номера стане регулаторна регистрация или регистрация според регулатора. На български в комисията по ценни книжа. Да, значи регистрация в комисията по ценни книжа. Ето. Регулаторна. Това е работа на адвокатите в инвестиционната банка. Те трябва да направят регистрация и съответно регулаторът трябва да прегледа регистрацията, за да види дали всичко изглежда наред. Така, нека сега запишем тук терминът на английски, той е в регистрацията. Казва се на английски Registration Statement. Това е терминът на английски. Регулаторът, поне в Америка, предполагам, че така е в България, ще помогнат колегите, не гледа и не оценява инвестиционния проспект. Той не гледа дали инвестицията е добра или лоша, или каквото и да било. Регулаторът гледа това, което е вписано в регистрацията, като даване на информация, значи имаме си тук термин на английски disclosure. Тоест, регулаторът гледа дали информацията, която е дадена на инвеститорите, е вярна или не. По никакъв начин регулатора не прави никаква инвестиционна оценка на дали това е добра или лоша, дали ще се провали, дали ще бъде успешна, дали ще бъде печеливша. Просто има определен брой пунктове, около 15-20 пункта изисква закона. Трябва да са много ясно и показани в, в тази регистрация. Регулатора гледа дали всичките неща са точни. Примерно, дали юридическото име на този, който е на емитента, е вярно. Дали адресът е наистина точен. Дали или кои са имената на борда на директорите на хората. Примерно, 5 или 7 човека в борда на директорите ще проверят, че 7-те души са тези, които са. Текущия менеджмент, ели кои са, ще ги проверят. Следващия момент, трябва да има примерно какви са били през последната година, 3 или 5, 10, какви са били печалбите. Евентуално те ще погледнат да видят дали са такива. Ще погледнат дали са били аудитирани съответно счетоводните отчети. Ако са, ще кажат да, били са от еди кой си, еди как си. Ако не са били, ще кажат не са били. Тоест, просто се проверява верността и истинността на информацията. И последната стъпка, след като регулаторът е одобрил общата регистрация, се прави инвестиционен проспект. На английски думичката е prospectus. И в проспекта вече ще има предимно и основно чисто финансова информация с цел вземане на инвестиционно решение. Всеки, който иска значително по-подробни данни, може да отиде в при регулатора за регистрационната... как го наричаме това Registration Statement? Тая регистрация ли се нарича само? Значи в България в комисията... Да, как го наричам? Да, как наричам? Регистрация по същия начин. Да, само регистрация. Значи регистрацията, в който иска, може да отиде да си вземе, да си получи детайлите. И с това преминава, приключва горе-долу първата стъпка, която е Origination. Ясно ли е до тук? Така, сега преминаваме към втората стъпка.
учебника ли? Значи, втора стъпка или Б, underwriting. На български как ни е точният термин? Подписка. Подписка. Ето го, значи става подписка. Така, значи имаме подписка. Първото нещо, което ще има в рамките на подписката, се нарича на английски underwriting spread. Така. Значи, уточнявам първо думичката spread. Тя е обща, фундаментална за финансите и за счетоводство. Spread означава разлика между покупна и продажна цена. Понякога мога да кажа обратно. Между продажна и покупна цена. Положителен спред означава, че продажната е по-висока от покупната. Отрицателен спред означава, че си е купил за по-висока, отколкото съответно си е продал. Underwriting spread означава, че самият underwriter, в случая underwriter, това е инвестиционната банка. Тоест, този, който прави подписката, как го наричаме институцията посредник, който прави подписката? Имаме ли си юридическо име? Просто инвестиционната банка ще определи по каква цена ще купи акциите от емитента и после по каква цена ще ги продава. Сега, тук ще вкарам една друга тема, която обяснява тази първата. Имаме два типа продажба. Едната продажба се нарича firm и често пъти просто се нарича underwriting. А другата се нарича best efforts. Best effort. При best effort инвестиционната банка се опитва да продаде ценните книжа и прави при най-добра воля и усилие ги продава за това каквото може. Ако мога ги продаде за 20, продава ги за 20. Ако мога ги продаде за 18, продава ги за 18. Ако не може за 18, ще ги продаде за 16. И примерно при best effort инвестиционната банка ще вземе някакъв процент от приходите. Примерно, ще вземе 3%, за колко ги продаде, за толкова. При firm underwriting, или просто при firm offer, понякога се нарича, firm offer, или при underwriting, имаш така наречена твърда цена. Примерно, емитента ще получи 20 твърдо. Без значение колко инвестиционната банка в последствие ще вземе. Значи, тук говорим за underwriting spread, това е за инвестиционната банка. Инвестиционната банка ще ги купи за 20. Ще ги купи за 20. Тоест, този underwriting spread се отнася само когато имаме твърда оферта. Купува ги за 20 и опитва да ги продаде за 22. Ако пазара е много наразгорещен и има жадни инвеститори и дават 23 или 24, значи трябва да разбирате, че когато имате подписка, има няколко начина, но основната идея, тя се пуска вечерта, късно, в 4, 5, 6 часа. Със сигурност след като е затворил пазара, и обикновено се пуска сутринта до 9 часа, поне в Америка, половин един час преди да отвори пазара, ценните книжа се продават. Евентуално възможно се продават цяла нощ, възможно се продават до 9 часа. И зависимо от това какви поръчки наберат, те могат да видят, че примерно 22 се оказва, че е твърда слаба цена, да вдигнат цената до 23 или да вдигнат цената до 24. Ако има огромно търсене и цената се вдигна до 24, те все още купуват по 20, продават ги по 24
И разликата в случая от 2, от 20 до 22, идва като доход на инвестиционната банка. Обаче, ако не е 22, а е примерно 24, съответно ще има 4 доход. Но, ако се окаже така, че инвестиционната банка го продаде за 18, ще има 2 загуба. Ясно ли? Съвсем просто, съвсем логично, няма нищо кой знае какво. Тоест, тя ги изкупува твърдо при 20 и за каквото успее да ги продаде отгоре и идва чист доход, за каквото ги продаде отдолу и идва загуба. Така, връщам се, нали, това е така нареченият underwriting, т.е. в самото начало, като ще тръгне подписката, те ще кажат, ей, трябва да направим underwriting spread, примерно нещо обикновено типично е между 5 и 10% приблизително. И те казват, хей, ще опитваме и ги продаваме по 22, от 20 ще ги изкупим на 20. Тоест, това е първата стъпка, която трябва да се определи така или иначе, преди да се, нали, премине към подписката. Така, да видим какво става по-нататък. Евентуално, в зависимост от размера, може да се наложи да се направи синдикат. Алтернативата на синдикат е самостоятелна. Тоест, инвестиционната банка трябва да прецени дали сама ще се справи с цялата подписка и ще я продава самостоятелно, или подписката е твърде голяма за нейния капитал, изобщо за нейните финансови способности, и ще трябва да направи синдикат. Значи, какво е синдикат? Синдикатът е съвкупност от финансови институции, които поемат ангажимента за пласмент на ценни книжа. Тоест, те стават underwriters, тоест те поемат. Значи подписка, обаче подписката на български би трябвало да бъде тук underwriting, да имаме по-точен, вие сега ще ми обясните, трябва да бъде поемателство. Underwriting да е поемателство. Тоест подписката е изобщо продаване на ценните книжа. Докато поемателството ще я поеме по 20, без значение какво става от там нататък. Така, значи, ще определят, синдикатът ще бъде съвкупност от институции. Може да имат друг партньор, инвестиционна банка, за сравнително големите емисии, може да се наложи, и в Америка няма да е рядка ситуацията, в която да се наложи да вкараш 50, дори 100 инвестиционни банки. Те повечето от тях ще са евентуално брокери. Т.е. ти ще имаш серия от инвестиционни банки, те ще си имат брокерски поделения, но те могат да наемат 10, 20 или 30 други брокерски къщи, които да направят, които да поемат част от сделката и да правят опити да я продават, т.е. да се ангажират с пласмента на акциите. Така, когато имаш синдикат, примерно и организатора поеме част от подписката, примерно той може да поеме, да кажем, 20%, останалите 80% ги поемат другите инвестиционни банки, първоначалната инвестиционна банка, организатора, ще поеме само 20% от риска. Тоест, при синдиката и синдикирането е механизъм за разпределение на риска. Или за, ако искате на български, трансфер на риска. Така. Значи, кои са големите? Големите са играчи, които би трябвало да познавате света, са Мерил Линч, Голдман Сакс, Морган Стенли, Соломон Смит, Барни.
Така, best efforts обикновено се използва за високо рискови емисии. Тоест, когато инвестиционните банкери са уверени, че могат да направят продажбата, те задължително използват поемателство и задължително прибират пълния спред, който предварително са договорили, и често пъти успяват да приберат дори и повече. Само когато инвестиционният банкер види, че има сравнително големи рискове, тогава те обръщат към best effort. Тоест, best effort е друг основен механизъм за контролиране на, в случая бива, емисионния риск. Значи, best effort тук ограничава риска, като го прехвърля към емитента, а синдиката ограничава риска, като го прехвърля към други инвестиционни банки и го дели строго пропорционално. Взимаш 5% от подписката, носиш точно 5% от риска. Така, сега да видим какво друго има. Нека да изкараме и няколко термина във връзка с синдикат. Във връзка с синдикат, единият термин се нарича Originating IBF. Така, Originating IBF, повтарям, IBF е Investment Banking Firm, т.е. Originating ще бъде първата, основната, главната. На български може би да използваме думата юристите принципал. Използвате ли я? Като основният. През смисъл само на собственост. Тук е смисъла на организатора, на човекът, който движи цялата работа. Другите са помощни, на английски се наричат participating. И вече participating почти винаги става с множествено число. Тоест, originating IBF е първият, този, който организира. Той е буквално синдикаторът, а останалите са участниците в синдиката. И това са двата термина, които се използват на английски. Така, следващата точка е C, която е distribution. Така, distribution. C. Значи, distribution, според мене, би трябвало да бъде абсолютно идентично на placement. Тоест, placement. Така. Една от фундаменталните концепции тук е свързана с така наречения flotation costs. Думичката flotation идва от float и float е друга стара дума на английски за емисия. Тоест, flotation cost са разходи, свързани с пласмента на емисията, но изобщо свързани по всички видове разходи, които правим, свързани с изваждането на тая емисия. Така, нека разпишем някои от тези разходи. Най-скъпи са, естествено, адвокатите. Нали така? Тоест, юридически, нарича се, на английски си го водят legal. Втората група разходи са printing, печатни. Ти ориентираш ли се за кое става въпрос? Да помагам. Ето, помагам. В секцията...
Distribution of stock, във втория параграф, вече става по средата, нали, изречението преди advising, printing, legal, 3. Registration, регистрация. Точно така. 4. Счетоводни. В смисъл, не си измислям много от работите, нали? Е, сменихте. Когато ти ги сложихте на първо място, по-положение, че принтинг е на първо. Не, принтинга е на първо, но адвокатите са, най-високо по разход, по сума. Човекът го е сложил на второ толкова. Човекът го е сложил по второ, що? Добре, айде. Абе, така, продължаваме да видим какви други. И счетоводни. Значи, това са всичките, т.е. основните разходи. Сега, освен тия flotation costs, нали, това е първата фундаментална категория. Втората категория е разходите по самата продажба. Значи, flotation cost. Сега, как беше тук на английски ми се губи? Просто е sales cost. Sales смисъл на distribution. И тук са, разходите са в два вида. Единият беше спреда, а другият е комисиона. Тоест, освен всички други подготвителни разходи, свързани с самата емисия, в деня на продажбата някой ще продава. Той някой, естествено, ще изкара някакви пари. Може да 1, 2, 3, 5% и така нататък. И последната част, D, е, нека да си я разпиша, advising. Значи това, че една сделка е приключила и че имаме конкретна транзакция, свързана с някаква емисия на акции, не означава по никакъв начин, че приключва връзката между клиент и инвестиционен банкер. Разбира се, инвестиционният банкер е винаги жаден за още пари и за това той се опитва всячески да дава други допълнителни, вторични и третични услуги. Advising при нас беше как консултантство, нали така? Тоест, понякога на английски го наричат post-advising, тоест консултантство след приключване на сделката. При което, нищо че сделката е приключена, ценните книжа са разпродадени, инвестиционният банкер ще дава допълнителни съвети. Често пъти може да се окаже примерно следната ситуация. Строи се някакво огромно съоръжение. За това съоръжение примерно да трябва 100 милиона. Инвестиционният банкер да каже, виж сега, на теб ще трябва продължение на 2 години. Хайде сега да пуснем 50 милиона януари месец и като дойде юли месец, ще пуснем още 50 милиона. Като дойде 2 януари още 50, т.е. да се разбие транзакцията на примерно 4 подтранзакции. И разбира се, всякакъв сорт, други финансирани и т.н. Една от основните идеи, която имат инвестиционните банкери, изобщо е да се оформи дългосрочна връзка с клиента, за да може да го дуи и за бъдеще. Така са банкерите. Ма не, че банков менеджмент не може да ни внушава такива неща, че ще бъдам дуячи. Ами, аз не казвам, вие не сте, вие сте адвокати, нямате този проблем. Така, айде, почивка. Оставам, първо не са фалирали. Тихо. Не, запътила се на кончета за мисля. Започнахме вече. Така, първата част си е горе-долу същата.
Origination, B, Underwriting. Нещата горе-долу върят по същата схема. Третото е Distribution, абсолютно същото. А вече сме на емисии на облигации. Точно така, това щях сега да започна. Тоест, до преди малко разглеждах изцяло темата емисии на акции. Сега сменяме темата и говорим за съвсем накратко за... Значи втора точно така, точно така. Мерси за корекцията. Втора точка. Емисия на облигации. Origination, underwriting, distribution, advising. И тук има една допълнителна точка, която я водят поне специфика, private placement. Пак теглим чертата и говорим за А. Значи, тук нещата са горе-долу аналогични. Първо, трябва да се определи сумата. Второ, трябва да се определи купона. Естествено, щом ще имате облигация, значи трябва да се прецени 2, 3, 5, 10% колко ще бъде купона. Значи, разберете, това няма нищо общо с доходността. Доходността ще бъде отделно. Тук просто трябва да се каже какво ще бъде купонното заплащане. То ще зависи включително и от спецификата на паричните потоци на конкретното предприятие, евентуално дори свързано с конкретният, с конкретната реална инвестиция, която предприятието планира да направи с набраните средства. По-нататъка, разбира се, трябва да се определи матуритет. Тоест, 2-годишна, 3-годишна, 5-годишна, 10-годишна, що за емисия? Какъв да бъде падежът на емисията? Това също трябва да бъде определено. Така, по-нататък ще бъде продажна цена. Значи, вие ще кажете, да, ако имаме сума купон и матуритет, цената автоматично следва. Отговор е, не следва, ако поне се спомнете. Цената ще следва, и по този начин пише обратно, ако определим вече и доходността. Проблемът е, че ние, нито инвестиционния банкер определя доходността, а доходността се определя от пазара, от текущите пазарни условия, от пазарната конюнктура и от инвеститорите. Тоест, когато те са задали сумата, купона и матуритета, пазара ще плати определена цена и цената ще зададе доходност, затова слагам стрелката в обратната посока, или математически еквивалентно пазара ще изисква определена доходност, което ще определи цената. Ясно ли? Така, по-нататък следващата част, разбира се, в рамките на е регистрацията. Горе-долу аналогично, няма да губя време. Така, сега преминаваме към втората част или Б. Underwriting. Значи, изобщо, тук аз пропуснах да кажа малко по-важно, но в рамките на изобщо на подписката, особено важна е репутацията на инвестиционния банкер. Тоест, когато една фирма или корпорация избира инвестиционен банкер, който да посредства емисията на облигации, репутацията на инвестиционния банкер се оказва всъщност от особено значение. Репутацията в няколко направления. Първото направление е, ако каже, че ще направи 20 милиона емисия, няма да се издани.
И второто направление на репутацията е, че няма да те прецака. Тоест, нормално и естествено е в пазарните условия инвестиционният банкер да се опитва да прецаква максимално своя собствен клиент. В крайна сметка, те правят от клиентите си пари. Разбира се, те правят и от другата страна на клиент. Те са само посредници. От едната страна от емитента, от другата страна. И ако си инвестиционна банка, която има добра репутация, т.е. не прецакват много клиентите си, инвестиционната банка може да избива големи печалби с обороти. Т.е. не би трябвало да има проблем да прави десетократно по-големи обороти, при условие, че има по-добра репутация. Т.е. без да прецаква клиентите си, може да прави 2 или 3 пъти по-малка норма на печалба от един клиент, и чрез десетократни обеми, въпреки това, да прави значително по-големи печалби. Така че репутацията е важен момент. Второто е спреда. Абсолютно аналогично. Има си съответна бит цена, има си и аск цена. Инвестиционният банкер ще даде една цена на фирмата и ще я продава, разбира се, при по-висока цена. Тя ще бъде, нека кажем така, взаимно договорена. Значи, в рамките на underwriting-а трябва да бъде определен този момент. Третия момент остава същия, само го споменавам, нека го разпиша за ваше удобство този път на английски. Синдиката пише се на английски с Y. Синдикат. Сега, ако трябва да направим езикова бележка, синдикат на английски е синдикат, а глаголът е to syndicate. Значи, syndicate глагол, синдикат, синдикат. Syndication вече става синдикиране. Така, следващия момент, който трябва да се определи, сега да видим какво друго имаме. Горе-долу това е. По тая част Б е това. Разбирате, няма много нови съществени. Тук горе-долу се споменават стъпките, елементите си остават почти същите. С. В рамките на С, което е distribution, първото нещо е регулаторно одобрение, или го казваме на български, когато подадеш към регулатора и съответно регулатора ти дава одобрение, или го наричаме? Или разрешение. Може да, добре, да го наречем разрешение. Аз ще ви го кажа как е на английски. Просто в тая област нямам много опит с българската система и българската терминология, за съжаление, ми се губи. Approval. Approval. Значи, regulatory approval. Или approval by the regulator. Значи, регулатора прави одобряване. Следващата стъпка е, разбира се, проспект. Това е абсолютно аналогично. И последната е общата, нека го напиша отново на английски, също като преди малко. Flotation costs. Тоест, тук ще имате същите разходи за печатница, адвокати, счетоводители, потенциално реклама, обяви, книжки лъскави и така нататък, всевъзможни разходи влизат в тая категория. Следващото D, просто го споменаваме, че D е абсолютно аналогично на предното D, значи абсолютно същото остава, както и за акции. Идеята е, че инвестиционният банкер има огромното желание да продължи работната си връзка с клиента, така че да може и в бъдеще да изкарва таксички, комисиони и други начини за приходи.
И накрая остава E, което е Private Placement. Private Placement означава следно. Продажбата на емисията става директно от емитента, забележете, прескачайки инвестиционния банкер. Прескачайки инвестиционния банкер. Тоест, емитента отива и прави директната продажба кому? Кому? На клиента. Да, кой ще бъде клиента? Баба Пена? Инвеститор. А, кой ще бъде инвеститора? Си го избрал първо. Точно така, поне така пише в учебника. Обикновено си го е избрал предварително. Ма кой може да бъде изобщо клиент на емисия? 20 милиона облигации. Кой ще бъде? Нека да кажем първият тип институции – пенсионен фонд. Така. Друга институция, разбира се, инвестиционен фонд. Всичките тия, които говорихме вчера. Инвестиционен фонд. Третия вариант може да бъде застраховател. Значи, за какво говорим тук? Тук говорим за инвеститори на едро. Ключът е инвеститор на едро. Значи, той може да си намери едра риба, която примерно инвестира, да кажем, 1 милиард и няма никакъв проблем, примерно, застрахователя при 1 милиард портфейл да извади с огромна лекота, примерно 20 милиона. Ще бъде просто нищожен процент от портфейла. Тоест, всички основни финансови институции, които инвестират, изключението тук е, основното изключение тук е брокера. Само брокерите не участват по проста причина, че те не заемат позиции. Така. Ясно ли е това? Сега да видим какво друго има. В този основната категория е, че пропуска всички разходи по абсолютно всички разходи, свързани с инвестиционния банкер. Естествено, като прескочиш инвестиционния банкер, основният плюс е, че няма нужда да гушиш инвестиционните банкери с литлъсти такси. Но има и минус. Какъв е минуса? Минуса е, че ако продадеш на конкретен пенсионен фонд или примерно два пенсионни фонда, пенсионният фонд може да не ти плати тъй добра цена, както инвестиционният банкер, който може да го продава на 50 или на 500 други институции. Тоест, инвестиционният банкер със сигурност ще даде по-добра цена от конкретния пенсионен фонд. Но често пъти може да се окаже, че крайната цена, след като си извадиш от инвестиционния банкер всичките разходи, да се окаже по-неизгодно, отколкото да отидеш директно. Тоест, в случая private placement означава прескачане на посредника и директна продажба, така си има и термин на английски, нека го изпишем. Private placement нарича се още direct. Direct placement. Казано по други думи, инвестиционният, емитента прескача инвестиционния посредник и отива директно в крайния инвеститор. Тоест, нали, директно си продава. Всъщност, е варианта, в който всъщност инвестиционният банкер не участва. Така, друго за сега няма. Продължаваме с трета част. Те са LBO. Инвестиционни банки. Три. LBO.
Значи, Елбио, тук говорим за 635-та страница за колегите, които търсят долу в дясно. Така. Значи, в рамките на Елбио, първото нещо, което правят инвестиционните банкери е оценка. Разбира се, значи, какво значи Елбио? Отново, изкупува се публична компания чрез някакъв заем и става частна. Щом ще има изкупуване, както вече споменавах, винаги преминаваш през оценка. След оценката идва следващата стъпка. Разбира се, само да кажеш, струва 20 милиона, това може да го направи, нали? И повечето от моите студенти в американски нямат никакъв проблем да направят сметките и да направят изчисленията, нещо повече. Прямо по корпоративни финанси, особено от Advanced корпоративни финанси, при колегата Матеев, те правят точно тая работа. Тук майсторлъкът не е голям. Големият майсторлък е финансиране. Тоест, всеки свеж третокурсник може да каже, струва 20 милиона. Инвестиционният банкер ще ги извади, т.е. ще намери 20 милиона на пазара. Ще намери човек, инвеститор, може да е търговска банка, може да е някаква друга институция, която е готова да рискува 20 милиона. Това е втората част. И третата, разбира се, си е общо консултантство. Тоест, те така или иначе ще консултират целия процес и понякога инвестиционните банкери хитреят и, и консултират и едната страна на сделката, и другата страна на сделката. Да, ма има конфликт на интерес, така, да, ма ние правим два отделни екипа. Екип А прави, консултира едната страна, екип Б консултира другата страна. И казват все едно, че екип А и екип Б не си говорят един с друг, но често пъти се опитват това да направят. Така, сега, един от начините, с които те спомагат за дадена сделка е чрез изкупуване по ване на активи. Тоест, инвестиционният банкер ще рискува малък процент свои лични собствени средства и ще изкупи определени активи на фирмата, която ще бъде изкупена, и с тези средства те ще подпомогнат, те ще бъдат рисковите средства, с които ще подпомогнат общата сделка. Примерно, има 10 имота, 10 хотела, те ще кажат, ние ще купим този хотел, ще го купим директно, ще ви платим пари в брой, сега парите са налични и в следващия момент тези пари, нали, са налични, ще бъдат като гарантът, който ще бъде използван за заемане на останалата част от сумата, за да бъдат изкупени всички акции на пазара. Когато ги изкупуват тези активи, те, разбира се, инвестиционните банкери винаги опитват да направят следното. Тоест, да не поемат никакъв риск и да си уредят автоматична препродажба. Автоматична препродажба, тоест, когато те ще кажат, хей, тук имат 10 хотела, те искат да купат, примерно, един хотел, инвестиционният банкер веднага ще си пусне връзките, пипалата, и веднага ще намери купувач на хотел. Примерно купувач ще каже някой друг. Искаме хотел номер 7, инвестиционният банкер казва, ще купим хотел номер 7. Разбира се, купувачът стои в тайна, за да не бъде прескочен инвестиционният банкер. Той така или иначе ще се направи вероятно прилична печалба. Но той вече си е нагласил купувача за хотел номер 7, когато дойде сделката, автоматично купува, същия ден препродава и инвестиционният банкер се оказва, че освен на цялата LBO сделка, която прави се възможни печалби, той ще си направи екстра печалбица, която също може да се окаже доста тлъста при препродажбата. Говоря при автоматичната препродажба. Често пъти препродажбата обаче
не може да стане автоматично и за това ще препродава потенциално по-късно и потенциално инвестиционният банкер би носил риск от загуба по този актив. Идеята обаче е следната. От 10-те хотела и от цялото LBO, инвестиционният банкер ще прави такива големи печалби, в смисъл доходи, свързани с цялата сделка, че дори да загуби 5-10% от покупката на хотел номер 7, защото не му е уредил автоматична препродажба, той пак ще излезе на голям приход и пак ще излезе на голяма печалба. Тоест, те казват, дори да е по-късно, ние сме направили такива големи печалби, че няма проблем, че хотела после ще трябва да го продадем, нали, на някаква загуба, сам по себе си. Така, да видим какво друго има. И има в рамките на LBO още една друга концепция. Вие виждате в параграфът, те са пада кой? Втория параграф, на английски нека го разпиша, Bridge Loan. Бридж на английски е мост, т.е. това ще е краткосрочен заем, докато се намери истински дългосрочен заем. Т.е. това е временно финансиране, докато после този, който купува акциите, т.е. той, който прави частната покупката, LBO-то, той в последствие ще емитира облигации, които са дългосрочни. Значи Bridge Loan в следващия момент той е temporary, докато емитентът после направи вече junk bonds. Тоест, за какво става въпрос? Става въпрос, че фирма, примерно менеджмент или някой иска да изкупи корпорацията, те казват няма проблем, ще ви струва 40 милиона. Инвестиционният банкер казва окей, ще ви дадем 40 милиона, примерно в понеделник. В понеделник ще ги изкупите и вие до две седмици ще си уредите емисията на облигации. Потенциално те ще бъдат високодоходни облигации. И след две седмици, като си направите емисията, ще ни върнете парите. Тоест, този Bridge Loan е свръхкраткосрочен заем, който просто има за цел да придвижи сделката една стъпка напред. Тоест, той поема известен риск, но е свързан с това, че вече компанията не е публична, акциите са изкупени и изобщо премахва несигурността, свързана с изкупуването на акциите. След като се знае, че компанията вече е частна във вторник сутринта, те вече ще са си придвижили уреждането на емисията на junk bonds или изобщо на облигации, с които те ще върнат на инвестиционния банкер този bridge loan, свързан с LBO-то. Така. И с това приключва трета част. Имаме следваща, която е арбитраж. Така, арбитража 4, така да стане. Дълго време се чудих какво точно имат предвид под арбитраж, докато всъщност загрея, че става въпрос за той, което си е най-старата изтъркана тема Mergers and Acquisitions. Тоест, сливания и поглъщания. Тоест, арбитража, най-общо казано, е свързано с намирането на подценен актив и в последствие препродажбата на този подценен актив на по-висока цена, при което ти естествено прибираш разликата от това нещо. В идеалния вариант ти ще направиш покупката от едната страна, ще направиш продажбата от другата страна, по възможност едновременно,
тъй щото да няма разлика във времето и да си гарантираш твърда печалба и да не поемаш в рамките на седмица или година някакъв риск. От тук има няколко термина. Единият се нарича на английски arbitrage activity. Тоест, тук това е изобщо дейността, свързана с арбитраж, която е закупуване на подценени акции и в последствие препродаването им на по-висока печалба. Това е, нали, арбитражната дейност. И оттам имаш arbitrage firm. Това е фирма, която се занимава или специализира с този род арбитражна дейност и тя има и доста по-кратко и доста по-популярно име. На български се нарича арбитражор. Даже на английски така се произнася с френското арбитражор. Така се произнася арбитражор. Арбитражна фирма, т.е. фирма, която специализира и се занимава основно с арбитражна дейност. Така, съответно, тук спада и една друга тънка категория в рамките на LBO-тата, спада и категорията на hostile LBO. Значи, hostile ще рече, че закупуваната компания не желае да бъде закупена, но въпреки нейната воля и нейно желание, тя бива изкупена, без значение дали те искат или не искат. Сега, когато се каже тук leverage buyout, често пъти се има предвид това, което в литературата е много по-известно като hostile takeover. Така, значи някой вади парите, казва, хей, тая фирма е много подценена. Примерно, той си прави сметката, тоя хотел, всичките тези хотели струват 10 милиона, фирмата има дългове 5 милиона, значи фирмата струва 5 нетно. На пазара акциите струват за 2 и те казва, хей, няма никакъв проблем, ще я купим за 3 милиона, ще продадем 2-3 хотела и правим бърза, чиста, директна печалба. Това, нали, горе-долу е ясно. Чисто интуитивно е ясно. Еми, това е една от идеите. Идеята е просто, че този, който иска да изкупи фирмата, смята, че реалната стойност е 5 милиона, а пазарната, просто умножаваш броя акции по цената, виждаш, че само това. Кажеш, а, че аз мога да изкупа доста ефтино и после, ако трябва, да разпродам част от активите, за да избие буквално директно да реализираш бърза и при това чиста печалба. Сега, разпродаването на част от активите с цел да се избие първоначалното финансиране си има термин на английски. И той се нарича asset stripping. Asset strip. И оттам идва asset stripping с двойно P. Strip, нали знаете какво значи strip на английски? А, не, strip означава разсъбличам и оттам стриптиз, нали? Както казва колегата. В случая asset stripping означава, че отцепваш отделни активи, разпродаваш ги и с тях си връщаш обратно първоначалното финансиране. Така, това е честа операция. В крайна сметка философията тук е, че сумата от частите е по-голяма от стойността. Тоест, че стойност в смисъл на цената е значително по-малка от сумата на компонентите. Тоест, сумата на 10-те хотела
е доста по-голяма от сумата на фирмата с хотелите. И той казва, хей, какво мога да излезе, купуваме 10 хотела, бум-бум-бум-бум-бум, набързо продаваме 5 от тях, получаваме се всичките 2 милиона, изкарали сме 2-3 милиона, чисто... Колко време имаме останали от лентата? 12 минути. Така, ще завършим с тази секция, имаме още няколко части. Значи, една от основните идеи, че тук в рамките на арбитража има така наречен fee income. Тоест, основната идея е, че доходът е свързан с консултантски услуги по сливането или по поглъщането, изобщо по арбитражната операция. Това е един от основните източници. Така, друг начин, по който те изкарват доходи. Значи аз може би тук трябва да сложа секция доходи. До-хо-ди. Така става ли? Ясно ли? Значи, тук почва да изброявам някои от доходите. Тоест, как инвестиционните банкери изкарват тлъсти пари. Първо, таксички. Ей, ще ви правим съвет. 1 милион, примерно. Второ, комисиони. В случая, често пъти, когато ще има LBO, Merger, Acquisition и така нататък, ще има емисия на дълг, най-често на облигации. И инвестиционният банкер ще участва не само в съветването как да стане сделката, но инвестиционният банкер ще участва в емисията по облигациите, която ще финансира поглъщането. Значи комисиона, примерно, от емисията на облигации или на акции. Ще бъде друг тип доход. Трети тип доход ще бъде с той, което се нарича изобщо бизнес, divestiture commission. Значи, divestiture ще рече разпродаване на цял сегмент от бизнеса. Той, което вчера говорихме, divest е глаголът, а divestiture е съществителното. Процеса на разпродажба. Хей, когато инвестиционният банкер разпродава, примерно даден сегмент, те казват 5% комисиона за нас. Окей, 5%, 5%. Когато намерят клиент, прибират тези 5%. Друг начин за финансиране е да изкарват лихви и други доходи на преди малко упоменатите bridge loans. Тоест, когато направи такъв преходен заем, за да пробута сделката, естествено, че той не го прави за нищо. Той го прави за някаква текуща доходност, която получава. Така, при придобивания, сега значи преминавам мъничка подтема, минимална подтема, придобиване, acquisitions. В рамките на acquisitions инвестиционният банкер първо дава заем. Значи, по-скоро имам предвид, че го урежда заема. Понякога може да извади и от свои собствени пари, но идеята е инвестиционният банкер. Ще има ли корпоративно поглъщане? Разбира се, че основната част е да се уреди заемните средства, с които да стане поглъщане. Тоест, поглъщането ще изиска 30 милиона, инвестиционният банкер ще ги уреди тези 30 милиона по някакъв начин. Втората част ще бъде чрез underwriting. Тоест, ще бъде уредена често пъти подписка. Ако ще има подписка,
инвестиционния банкер ще изкара пари от нея. И във всяка една от стъпките може да инвестира. Investment, нека го напиша на английски, започнах, equity. Тоест, във всяка една стъпка инвестиционният банкер, особено когато се чувства уверен за доходността на сделката, ще инвестира equity, смисъл свой собствен капитал в сделката и ще участва директно в печалбите. Тоест, нормално, ако си спомнете, казах, инвестиционният банкер действа само като посредник и използва само комисиони и такси. Но тук той ще поеме риска със своя собствен капитал и ще се опита да се възползва максимално от печалбата, като получи дял и от печалбата, освен всички други такси и комисиони. Така, щом имаш acquisition, acquisition понякога на английски го наричат също така, се използва думата takeover. Takeover. И друга част от бизнеса, с който се занимава, тя е вече малко по-широка, се нарича takeover defense, т.е. защита от поглъщане. Тоест, за какво става въпрос? Става въпрос за това, че мениджмънта се опасява, че ако бъде погълната фирмата, мениджмънта ще бъде естествено изхвърлен на улицата. И затова мениджмънта си наема инвестиционен банкер и казва: дайте да направим някоя далаверка, тъй щото ако тръгнат да ни поглъщат, да се окаже, че не могат. Тоест, мениджмънта наема инвестиционния банкер реално да си подсигури бъдещето и да не рискува някой друг да погълне фирмата и да ги свърли на улицата. Сега, понеже самите инвестиционни банкери специализират в бизнеса на поглъщане на други компании и знаят номерата, триковете, с които биват поглъщани, те са и в най-добро състояние да измислят и защита срещу същите тези номера и трикове на поглъщане. И затова инвестиционните банкери особено обичат да съветват този тип бизнеси. Така, и тук остава да уточним, за да приключим цялата тема. Последното на английски се нарича Greenmail. Значи, Greenmail е специална операция по изкупуване на акции на фирма, която се предполага, че е подценена стойността й и съответно започва да възниква заплахата за нейното поглъщане. И това Greenmail е буквално изнудване на мениджмънта и на собственица, които казват: хей, притежаваме в момента 10% от вашите акции. Ние ще ви погълнем и вие ще бъдете изхвърлени на улицата. Освен ако не ни изкупите обратно акциите на по-висока цена. Урежда си репозделка, хората. Уреждат си класическа репозделка, при която това е модерна форма на законен рекет. Това си е класическа форма на рекет, при която го изкупуваш между 15 и 16 и казваш: не ни ли го изкупите обратно по 20, рискувате да бъдете допогълнати и след което да бъдете изхвърлени. Е, Greenmail представлява точно тази форма, при която се изкупуват акции, които се предполагат да бъдат сериозно подценени, акумулира се огромен дял от тези акции, след което ги предлагаш обратно на фирмата и фирмата ще не ще си ги изкупува обратно.
И да погледна още нещо. Последната идея е, че често пъти инвестиционните банкери се занимават с реструктуриране. На бизнес или реструктуриране на конкретни дългове. Така, при реструктуриране често пъти инвестиционните банкери влизат в ролята, в която те започват да управляват дадена дивизия и те изпълняват мръсната работа по уволняване и съкращаване на ненужните служители. И приключваме с инвестиционно банкиране за днес.